Здравейте и добре дошли в канала на Road Hunter. Аз съм Цветан, а това е моят нов ко-водещ Денис, който кара Honda. Съответно, той не разбира от коли, но бе единственият кандидат, който се яви на кастинга за позицията и го спечели с голяма преднина. Истината е, че на Цветан му спря горивната помпа на Реното преди няколко седмици. Където се запознахме и не случайно така, аз спечелих с голяма преднина. Но нека оставим това настрани. Това са нашите новини. Моля, абонирайте се, коментирайте или споделете, ако ви хареса това, което ще ви разкажем. Ще се опитаме да носим съдържание за вас всеки месец, което е с най-новите неща от автомобилната индустрия. И аз искам да започна с нещо, което се появява в публичното пространство от много време насам многократно, но е на път да се случи. Говорим за субсидиите, за покупка на електрическа кола в България. Защото в чужбина ги има от край време, но тук говорим за България. Става дума за сума до 30% от стоеността на колата и това се очаква да влезе до края на тази година. Интересно. Значи, например, Porsche Taycan Turbo S, което струва около 370 хиляди лева, ще мога да си го взема 100 хиляди лева по-евтино? Не. Така, субсидията е до 30%, обаче в абсолютна стойност до около 12 хиляди лева, така че твоя Taycan Turbo S с карбонови спирачки, червени седалки и така нататък, ще струва 12 хиляди лева по-малко. Доста кофти. Да, и чакай, това не е всичко. Значи, в допълнение, трябва да живееш в град с мръсен въздух. Това така ли е? Да, в София възприемам го за град с мръсен въздух. Определено, нали? Освен това, трябва да върнеш кола Евро 1 или преди Евро 1, да я върнеш за вторични суровини. Добре, ако си купа, например, Golf 2 и се възползвам за да я върна, за да получа субсидията? Можеш. Между другото, аз чух къде изчезнаха Golf 2-ките от пазара. Те сигурно да. Другите рикати са се сетили. Факт, като добре, се мисля. Обаче, мислиш ли, че по този начин ще даде резултат тази идея и всичките тия таратайки от преди 96-та година, тук не говоря за неделни коли, говоря за таратайките, ще изчезнат и на тяхно място ще се появят някакви такива електрически коли. Ами, честно да ти кажа, според мен не. Защото според мен повечето хора в момента не могат да си позволят коли за по 100 или 200 хиляди лева, които са повечето електрически в момента. И да са такива, които да могат да върнат наистина кола със стандарт Евро 1. Да, и аз така си мисля, така че би трябвало да има някакво равенство при тази субсидия. Някак си няма да проработи закон. Не мога да очакваш хората с коли за по 2000 лева, изведнъж да имат, нали, 45 000 или нещо от сорта. Точно, точно. Според мен трябва да се наложи закона по малко по-различен начин и да се отвори към всички хора. Но знаеш, също си има една кола, която според мен би се вписала перфектно. За кое говориш? При нея съвпадат 30% от стоиността й на 12 000 лева. Това е новата Dacia Spring. Смея да кажа, доста практичен автомобил, особено за града. С 36 000 лева можеш да си позволиш най-високото ниво на оборудване. Пробега около 200 км, което е супер според мен. За града е екстра, да. Да, за градски условия. Но има още нещо още по-интересно, за което искам да ти кажа. Да. 19 секунди. Ускорение. До 200 тя дига ли 200? До 100. Знаеш колко са 19 секунди? Искаш ли да ги засечем? Да ги засечем. Може ли да засечем 19 секунди? Добре, че си носи тук геймбола да ръца към нещо. И аз имам тук малко голфор. Какво става? Какво цъкаш? Тук е Супер Марио. Стоп! А, тук е това. 19 секунди. Как ти изглежда? Доста е малко. Да, интересно също се... Час я карах тая кола вече. А, и как беше? Интересно. Според мен е много важно каква ти е нагласата към нея. Просто трябва да я възприемеш като превозно средство за града. Не като кола. Ако я възприемеш като превозно средство за града, тя е доста практична. Обаче, ако я възприемеш като кола, и има много недостатъци. Нещо малко като се едно скачиш на тролея.
Абе, може би е по-добре от тролей, няма някакви кихащи бабички около тебе, но компромис е. Въпреки това, аз смятам, че с субсидията може би ще имат доста такива по улиците, особено служебни. Аз лично не бих отишъл в тази посока, да ти кажа честно. Не е моето. Мисля, че и Меган, между другото, не би се качила. Не знам. Меган, ти какво мислиш за новата Dacia Spring? Ако не е Cayenne, не ми го хвали. Казах. Така, да. Добре, вижте, а следващата новина идва от града, където се движат такива колички, от София. Това, което очакваме сега, е да видим съвсем скоро първата зона с ограничение 30 км в час. А само за малки улици или... Как? Да, значи тя е тестова за начало, в центъра на града, едно каре така са отделили, там има само малки улици, там ще бъде 30 км в час. Добре, да кажем, че бързам, имам спешност, трябва да закарам някой до болницата, която се намира примерно в центъра. Не, там точно болници няма, но ако живееш там и тръгваш на някъде, ще караш бързо. Така или иначе, като се замислиш, мислиш ли, че има кой да следи дали караш 30 км в час или с 50 или с 100. Да, истина е, че това е много голям проблем по улиците, не само на София, ами и на цяла България, че всъщност закони има, но няма кой да ги наложи. И това създава предпоставки за много проблеми, нарушения, катастрофи и така нататък. И най-вероятно това ще е поредния закон, който ще влезе в тази категория. Според мен също. И нали, нека не се заблуждаваме. Ние също харесваме бързите коли, харесваме да караме бързо там, където му е мястото. Не е по уличките между пешеходците. Аз така ходя пеша и всеки път се кръстя някой да не ме убие. Да, да, или някой ти хвърля пушек, като даде газ изведнъж и... Е, като свали от ДПФ-а. Сажди. Да, точно. Но в интерес на истината, в центъра на София, особено толкова много дупки, че аз не виждам смисъл от този закон. Смисъл, ние сме си го създали просто с практиката. И се правиш слалом, че освен това. Да, точно. Между другото, като цяло, според мен също така не трябва да имаме просто една табела 30. Тук трябва да имаш промяна на инфраструктурата. Защото ако улицата се стесни, тротуарите се увеличат като размер, направи се зигзообразно движение, сложи се зеленина, което прави по-хубава градската среда, то тогава ти по естествен начин намаляваш скоростта на колите. Доста хора ще имат проблеми с саксиите, според мен ще има надрани коли. Е, това да. Но дай да поговорим за Hot Hatch-ва малко повече. Задава се новата Toyota GR Corolla. Очаква се да има 260 конски сили, 4x4, ръчна скорости, истински Hot Hatch. Да. Би ли си я купил? Да, между другото, защото виж, напоследък Hot Hatch-овете станаха изчезваш вид. Те изведнъж се появиха супер нов в последните години и рязко сега започват да си тръгват от пазара като цяло. Моето, примерно, Renault Megane RS, аз го купих, беше едно от последните, които можех да взема с ръчни скорости. След това ги направиха само с автоматични, което за мен не е окей за Hot Hatch. И Renault Sport от края на миналата година вече не съществува. Наскоро бях чел, че Honda също започват малко да се отклоняват от тази посока. Например, следващия Type R, който все още е в прототип, най-вероятно ще бъде хибрид, може да отидат към 4x4, доста съм сигурен, че ще махнат ръчните скорости, което говори, че много марки почват да бягат от Hot Hatch-овете, като Toyota върват точно в тази посока. Да, да, Toyota са супер в това отношение. На мен започнаха да ми харесва, защото традиционно аз с Toyota не харесвам. Но Yaris GR изглежда супер, не съм имал удоволствието да го шофирам, въпреки че в България вече има няколко. Те отначало не мислеха да ги внасят официално, но имаха много запитвания и представителя на Toyota, доколкото знам, самите те започнаха в крайна сметка да ги внасят. А също знаеш какво означава Corolla? Не, ама предполагам, че означава скучна кола за скучни хора. Не, на латински е малка коронка, каквато всъщност тя самата е. Еми, добре. Според мен Corolla-та през годините наистина се е доказала като един много практичен автомобил. Да, за скучни хора. Да, тук може да съм съгласен до тези някъде, но това не променя факта, че е изключително успешен модел. Това е безспорно, освен това GR вече, GR няма да е за скучни хора, според мен това е някакво страхотно решение и чакам с нетърпение да видим GR Corolla у нас. Това е всичко за днес от нас, ако ви хареса, моля коментирайте, абонирайте се или споделете с вашите приятели, за да може да ви носим още такова съдържание през месеците.
Благодаря ви и аз. Освен това, винаги може да влезете в roadhunter.bg, където да разгледате нашия мерчендайз, да прочетете тестовете и да видите галериите ни. Чао и до скоро! Чао!